read from Bhagavad Gita, the famous instruction of Lord Krishna to his disciple Arjuna on the battlefield of Kurukshetra, which took place 5,000 years ago. Тази вечер ще четем от Бхагавад Гита известните наставления, които дава Кришна на своя ученик Арджуна на бойното поле на Курукшетра преди 5000 години. So Bhagavad Gita contains 700 Sanskrit verses, and from these verses we can understand the entire message of all Vedic knowledge. Bhagavad Gita съдържа 700 санскритски стиха и от тези стиха ние можем да разберем цялото съдържание на ведическото знание. If you aren't familiar with the term Vedic knowledge, that means the ancient spiritual knowledge of India. Ако е познат терминът ведическо знание, това е древното духовно знание на Индия. All the well-known aspects of Indian culture, not only the more obviously spiritual things like yoga, but even dance or architecture and so many other subjects, they emanate from the Vedas. Всички елементи на индийската култура, не само много известните духовни техники като йога и така нататък, но и танците, архитектурата и всички останали черти водят поиска да се отведите. The Vedas that culminates in something called Vedanta, the conclusion or end of all Vedic knowledge. И ведите кулминират в Веданта, която е краят, заключението на цялото ведическо знание. So, the Bhagavad Gita is actually the explanation of Vedanta from the point of view of Krishna. Всъщност, Бхагавад Гита е едно обяснение на Веданта от гледна точка на Кришна. Now, what is significant about Sri Krishna's point of view? Какво е много важно да се отбележи за тази гледна точка на Кришна? Well, all the other great authorities on Vedic knowledge, like Shankaracharya, Ramanujacharya, Madhvacharya, Sri Chaitanya, probably you don't know these names, but anyway, these are great authorities in India on Vedic knowledge. They have all declared Sri Krishna to be himself the absolute truth. Всички останали познавачи на ведическото знание, като Шри Мадхвачария, Рамануджачария, Шри Чайтани Махапрабу и така нататък, вие може би не знаете тези имена, но всички те са признали Кришна като безспорен авторитет в ведическото знание. So, the other evening, we spoke on one verse from Bhagavad Gita. And then I explained it in terms of religion. Миналата вечер прочетохме един стих от Бхагавад Гита и аз го обясних от гледна точка на религията. And as I said that evening, that I don't have to explain it in terms of religion. И както казах тази вечер, аз няма да го обяснявам от гледна точка на религията. Because Bhagavad Gita is like a gem. As you turn and see its different faces, you see so many different lights. Защото Бхагавад Гита е като скъпоценен камък и когато я обръщаме от различните страни, ние ще видим различни светлини. So religion is just one light. So tonight I'm going to turn the gem a little bit and we'll look at it from the point of view of philosophy. И религията е само една страна от този скъпоценен камък и тази вечер аз ще го обърна малко и ние ще разгледаме от гледна точка на философията. So we'll read from the 10th chapter, text number 8. The Sanskrit is Aham Sarvasya Prabhavo Matak Sarvang Pravartate Iti Matva Bhajanti Mam Budha Bhava Samanvita, which means Аз съм източникът на всички духовни и материални светове. Всичко води началото си от мен. Мъдреците, които знаят това съвършено,
се вземат с първено служене на мен и ме уважават от все сърце. Коментар. Един компетентен учен, който е изучил ведите съвършено, който черпи информация от авторитети като Бог Чайтания и знае как да прилага тези учения, може да разбере, че Кришна е първоизточникът на всичко в материалния и духовния свят. Понеже знае това съвършено, той се установява твърдо предано служене на Върховния Бог. Той никога не може да бъде отклонен от безмислени коментари или от глупави хора. Цялата ведическа литература приема, че от Кришна води в началото си Брама, Шива и всички други полубогове. Падхарва Ведан, глобална тапа на Упанишат 1.24 се казва Йод Браманам Видак Хати Пурвам Йовай Веданща Гапая Ти Сма Кришна. Кришна беше този, който в началото предаде на Брама ведическото знание и разпространи това знание в миналото. След това отново в Нараяна Упанишат 1 се казва Адха Пурушо Хавай Нараяно Камаята Раджа Сриджайти. Тогава върховната личност Нараян пожела да създаде живи същества. Упанишатът продължава. Нараянат Брахман Джаете, Нараянат Раджапатих Раджаете, Нараянат Индро Джаете, Нараянат Атшо Васаво Джаенте, Нараянат Екадаша Рудра Джаенте, Нараянат Двадаша Дитаха. От Нараяна се роди Брама, пак от Нараяна произрастаха и всички останали родоначалници. От Нараяна се родиха Индра, 8-те Васу, 11-те Рудри, както и 12-те Адити. Този Нараян е експансия на Кришна. В същата веда се казва Брахмано, Брахманио Деваки Потра, синът на Деваки Кришна е върховната личност. Нараяна Упанишат 4. След това се съобщава Еко Вай Нараяна Асин на Брама на Ишано Напо Нагни Самонеме Дя Апаритхиви на Нак Шатрани на Суря. В началото на сътворяването съществуваше само върховната личност на Рая. Нямаше нито Брама, нито Шива, нито Огън, нито Луна, нито звезди в небето, нито Слънце. Махал Панишат 1. В Махал Упанишат се посочва също така, че Бог Шива се е родил от челото на Върховния Бог. И така, във Ведите се казва, че трябва да се обожава Върховният Бог, създателят на Брама и Шива. В Мокша Дарма Кришна казва Праджапатим чаруджум чапьяхам ева свиджам явай тау имам на виджани то мама майя вимохитав. Родоначалниците Шива и всички останали са сътворени от мен, въпреки че те не знаят, че са създадени от мен, защото се заблуждават от иллюзорната ми енергия. Също и в Вараха Пурана се казва Нараяна Парадевас, Тазмат Чатъш Чатурмука, Тазмат Рудро Бават Дева Са Часарва Гятам Гата. Нараяна е върховната божествена личност и от него е родена Брама, а от Брама Шива. Господ Кришна е източникът на всички поколения и затова го наричат най-действената причина за всичко. Той казва, тъй като всичко е родено от мен, аз съм първоизточникът на всичко. Всичко стои по-низко от мен, никой не стои над мен. Няма друг върховен контролиращ, освен Кришна. Който разбере Кришна по този начин, цялата си енергия в Кришна съзнание и става наистина учен. В сравнение с него всички останали, които не познават вярно Кришна, са глупави. Само един глупав човек може да приема Кришна за обикновен човек. Една личност, която е осъзнала Кришна, не трябва да се обърква от глупави хора. Тя трябва да избягва всички неавторитетни коментари и тълкувания на Бхагавад Гита и да набърква в Кришна съзнание с решителност и твърдост. Прево. Аз съм източникът на всички духовни и материални светове. Всичко води началото си от мен. Мъдреците, които знаят това съвършено, се вземат с предано служение на мен и ме обожават от все сърце. Мукам крути бачалам пангам нанайте грим я трипатарам манде шри грунди витаранам. So as I said, this evening we want to look at Bhagavad Gita from the point of view of philosophy. Както казах,
тази вечер ще разгледаме Бхагавад Гита от философска гледна точка. So from Greek, philosophia. Philo means love, sophia means wisdom. И тази дума философия идва от гръцки. Philo означава любов, а sophia означава мъдрост. So a philosopher is a wise man who knows the truth. И философът е един мъдър човек, който знае истината. We can never accept someone who knows only falsehoods to be a wise man unless a philosopher. Никога не можем да приемем, че един човек, който знае само неистини, е мъдър и следователно е философ. So as we just heard in Bhagavad Gita, Krishna declares himself to be the supreme truth. Както току-що чухме, в Бхагавад Гита Кришна се обявява сам за върховната истина. In another verse, he gives a very beautiful example to explain this. В друг стих той дава един прекрасен пример, за да обясни това. He says, Матта паратарам наня кинчид асти дананджая. Маи сарвам идам прота сутре мани гана ива. There is no truth superior to me. I am the basis of everything, just as a necklace of pearls is strung on a thread. Той казва, няма истина, която да е по-висша от мен, и аз съм основата на всичко, както перлите са нанизани на нишка. So, a necklace of pearls is, of course, a very beautiful image in our mind, and I would like to explain what this example means. Тези нанизани перли, тази огърлица от перли е нещо много красиво за нас, и сега бих желала да обясня този пример. So, the soul, which is our real self, can be compared to a pearl, or to a jewel, or to a brilliant flame. Душата, която е истинското ня, може да бъде сравнена с перла или с скъпоценен камък или с изкрящ огън. The soul is called jiva atma. It is ourself, but it is also very small, very tiny. Душата се нарича jiva atma. Тя представлява нашето аз, но в същото време е и много малка. It gives the illumination of consciousness to our body. Тя осветява, дава съзнание на нашето тяло. And its perceptive powers extend out through the senses. И нейната способност да възприема се разширява чрез сетивата. But ultimately, the power of the soul is limited. Но в крайна сметка силата на душата е ограничена. So this world is made up of so many countless millions and millions of souls. Този свят е направен от безброй много, милиони и милиони души. Spread out through the entire universe. Които са разпръснати из цялата вселена. In so many forms of life. В толкова много форми на живот. Now Sri Krishna is the thread which is tying all these souls together. И Шри Кришна е нишката, която свързва, завързва всички тези перли в едно. Now another way to understand this example of pearls. Pearls are circular, little circles of very valuable substance. Друг начин да разберем този пример с перлите, например, те са кръгли предмети от много ценно нещо, ценен материал. So similarly, our material existence, our existence in this body is also cyclical, like a circle. По същия начин нашето материално съществуване, нашето съществуване в това тяло е в кръг. We move through the cycle of birth, old age, disease, death, and rebirth again.
Ние се въртим в кръга на раждане, старост, болести и смърт и след това отново раждане. So this is going on life after life after life. So many circles of embodied existence strung together. И това продължава живот след живот след живот, толкова много кръгове на материално съществуване, следващи един след друг. So how are we moving from one of these cycles to the next? That is all arranged by Krishna, who is the background controller. И как ние се придвижваме от един кръг в друг, всичко това е уредено от Кришна, който е контролиращият, стоящ за всичко това. Another cycle of creation and destruction involves this entire cosmos. А друг вид кръг на сътворяване и унищожение се отнася до целия този космос. In this the commentary by Srila Prabhupada, you heard the name Narayana. В коментар от Шрила Прабхупада вие чухте името Нараяна. And Narayana is a form of Krishna. He is otherwise known as Vishnu, Mahavishnu. He is always depicted with four arms. Нараяна е форма на Кришна, още наречена Вишну или Махавишну, винаги се изобразява с четири ръце. So, this universe and unlimited other universes are described in the Vedas as coming out of the pores of the body of Narayan. В Ведите се описва как от порите на тялото на Нараяна излизат нашата вселена, а също така и безброй много други вселени. He breathes them out, and then he breathes them back in, and then they're annihilated. Отначало той ги издишва и след това ги вдишва отново в себе си, тогава те се унищожават. And then again they come out. И след това те отново излизат. And this goes on eternally. И това продължава вечно. So our this present universe, the entire duration of its existence is only the time span of one breath of Narayan and this Narayan himself, Mahavishnu himself, is but an expansion of an expansion of an expansion of Krishna. Цялата продължителност на живота на нашата Вселена е колкото едно вдишване на Нараяна, който е експансия на експансия на експансия на Кришна. So anyway, this is knowledge. This is Sophia from the Vedic point of view. Това е знание, това е София от ведическа гледна точка. To know what is matter or what is material existence. Да знаеш какво е материя или материално съществуване. That it is cyclical, moving through creation, maintenance, destruction, creation again, and on and on. Че това е нещо циклично, което периодически преминава през сътворение, поддържане, унищожаване, сътворение, поддържане, унищожаване и така нататък. And then there is the soul, the spiritual energy, which is eternal. А също така да се познава и душата, духовната енергия, която е вечна. And then behind these two, matter and soul, there is Krishna. А също така, че и отвъд тези двете, материята и духа, стои Кришна. He is the origin of both. И той е първоисточникът и на двете. Actually, I should explain that also. We understand the material energy and the spiritual energy to be eternal. Ще обясня също така и това. Материалната и духовната енергии са вечни. So they originate from Krishna in the sense of light originating from the sun. И те водят началото си от Кришна в смисъл също както светлината води началото си от слънцето. The light of the sun and the sun are in one sense the same. Светлината на слънцето и самото слънце в известен смисъл са едно и също нещо. So similarly, Krishna is eternal, so the soul is eternal, so even the material energy is eternal, although it takes different forms. И по същия начин,
Кришна е вечен, следователно и душата е вечна, и материалната енергия също е вечна, въпреки че приема различни форми. But like in the example of sun and sunlight, we know that the sun is the origin. We know that the light of the sun depends on the sun. So similarly, the soul and matter always depend on Krishna. И както с този пример, както в този пример със слънцето, светлината зависи от слънцето, по същия начин и материята и духа зависят от Кришна. So now that's, as I said, Sophia, that is knowledge. Now, philosopher. Philo means love. So a real philosopher is one who loves knowledge. Това беше София, това беше знанието. И да се върнем отново към философа. Фило означава любов. Философ е човек, който обича това знание. There's another kind of man of knowledge who is known as a sophist. Има и друг вид учен човек, който е познат под името софист. Sophist is different from a philosopher. Такъв човек е различен от философа. You can immediately understand why, because that prefix philo is not there, so there's no love. Веднага ще видите каква е разликата. Тя е в това, че отсъства представката фило, значи този човек не обича. A sophist is a person who uses knowledge like a prostitute uses her body. Софистът използва знанието също както една проститутка използва тялото си. With no sense of self-respect and only for making money. Без никакво чувство за достоинство и само с цел да изкара пари. Like today's scientists. Както днешните учени. Whom are respected around the world as being men of knowledge. Които по света са уважавани като учени хора. But they're in the pay of, we must say, we can sometimes use strong words. They're in the pay of demoniac leaders who simply want them to build weapons of destruction. Но нека да използваме малко силни думи и да кажем, че те са от групата на демоничните лидери, чето единствена цел е да създават оръжие за унищожение. So they're not philosophers. Те не са философи. A philosopher is one who first of all loves Krishna, the supreme truth. Философ е този, който преди всичко обича Кришна, върховната истина. Now, Krishna is very easy to love, if you know him. Много е лесно човек да обича Кришна, ако го познава. Because he is the form, the beautiful, all beautiful personal form of eternality, complete knowledge and complete bliss. Защото той е формата, най-красивата форма въплъщение на вечността, пълното знание и пълното блаженство. This is very expressively revealed in the 11th chapter of the Bhagavad Gita, which is a very famous chapter. It's called Vishvarup Svarupam, or the universal form. И това е много изразително обяснено в 9-та глава на Бхагавад Гита, която е много известна и се нарича... Chapter 11. В 11-та глава на Бхагавад Гита, която е много известна и се нарича Вселенската форма на Бога, Вишварупство. So in this chapter, Krishna reveals to Arjuna that all the energies of the cosmos expand from his personal form. В тази глава Кришна разкрива на Арджуна, че всички енергии от космоса се излъчват от неговата личностна форма. It's a very, very mind-shattering sort of description. Това е едно описание, което би потресло ума. To see all the stars and planets and all living entities all over the universe, all energies within the body of Krishna. Да се види
че всички звезди, всички планети и живи същества и цялата вселена, всички енергии са в тялото на Кришна. But Arjuna realized, I'm seeing all this energy, but I have no place to put my love. I can't love this dynamic manifestation of cosmic energy, as stupendous as it may be. I have no place to put my love. Но въпреки че Арджуна виждал това, той осъзнавал, че няма какво да обича от това смайващо проявление на енергии, на живи същества, всички събрани в тази форма. So after showing this Vishwarup, at the end of the 11th chapter, Sri Krishna reveals his Somyarup, his beautiful form, which the bhaktas, those with the eye of devotion, can see. И на края на 11-та глава, след като разкрива своята Вишварупа, Кришна разкрива и своята лична Сомя Рупа, която е много прекрасна и която виждат предано отдадените с очите на предаността. And seeing this form, Arjuna, he says, now I'm satisfied. И виждайки тази форма, Арджуна казва, сега съм удовлетворен. So, Krishna, he's unlimited, full of unlimited potency. And yet he appears in a way that we can love. Кришна е безграничен. Той притежава безкрайно много сили и въпреки това се явява във форма, в която можем да го обичаме. That means in this Somyarupa, all of God's power is manifested in enchantment, in charm, in beauty, in personality, all attractive personality. Това означава, че в тази Somyarupa всички енергии на Бога са проявени като нещо очароващо, завладяващо, нещо, което е много красиво. So who couldn't love a person like that? Кой не би обичал такава една личност? Actually, our desire to love, as I explained, the soul is very small, but the desire to love expands like a ray from the soul, and it has no end. It's an ever-expanding need. Както вече обясни, душата е много малка, но нашето желание да обичаме нашата любов се излива като вълна навсякъде, във всички посоки. So we aim this ray of love in this material world at this person or that person, and we try to satisfy it, but that ray always expands beyond. Тази вълна или този луч на любов ние винаги насочваме към различни личности от материалния свят, но той винаги минава зад тях, стига до тях и минава зад тях. In the end, we cannot be satisfied. Because the whole material manifestation is temporary. Everything within it is changing. Но в крайна сметка ние не можем да станем удовлетворени, защото всичко в материалния свят, цялото материално проявление се променя. But if we aim this ray of love at Krishna, we will never find an end in that relationship. Но ако насочим този лъч на любовта си към Кришна, никой няма да открием край на тази земна връзка. Simply become sweeter and sweeter and sweeter. Тя винаги ще става все по-сладка и все по-сладка. And when we have established our love for Krishna, then we can love all souls. И когато ние сме установени в любовта си към Кришна, тогава можем да започнем да обичаме и всички души. Because we will see them as they are. They're all Krishna's energy. Защото ние ще ги виждаме такива, каквито са. Те са енергия на Кришна. So they should come to real knowledge, which is knowledge of Krishna. И затова те трябва да получат истинско знание, което е знание за Кришна. Therefore, the activities you see us, the Hare Krishna devotees performing, these are actually all acts of love for the living entities of this world.
И затова дейностите, които виждате да извършват певно дадените от движението за Кришна съзнание, са продиктувани от любов към всички живи същества в този свят. This is why we chant Hare Krishna in public, not to make some kind of circus show, but simply to spread this vibration of Krishna's name so that it enters everyone's heart. И затова ние пеем Хари Кришна на публични места. Ние не го правим за някакъв театър, за някакво шоу, а за да може вибрацията от името на Кришна да стигне до сърцето на всеки. This vibration is actually tuned to the vibration of the soul. Всъщност тази вибрация е в синхрон с вибрациите на душата. See, our ears, our mind, which are actually just matter, material covering, they may be tuned in another way. Например, нашите уши, нашият ум, които са само материя, могат да бъдат настроени по друг начин. So when we hear Hare Krishna, докато сме на телесно или умствено ниво, тогава ще кажем, какво е това? Не ми харесва. But nonetheless, no matter what your ears and mind may say, that vibration is awakening the sleeping soul in the heart. Но независимо от това, каквото и да казват ушите или ума, тази вибрация събужда душата в сърцето. Most people are not aware that they have a soul. Повечето хора не осъзнават, че имат душа. So they don't really appreciate what the Hare Krishna mantra is doing. И затова те не оценяват наистина какво действие има Hare Krishna mantra. But it doesn't matter if they appreciate. Но няма значение дали те оценяват. It's just like medicine. If you take some medicine, you may know or not know how it works, but anyway, it will cure you. Това е също като лекарство. Няма значение дали знаете или не знаете как действа точно лекарството. То ще ви лекува винаги. And then, thirdly, as we mentioned, Krishna has his material energy. So one who loves Krishna also loves Krishna's material energy. И както казахме, Кришна притежава и материална енергия. И този, който обича Кришна, обича и материалната му енергия. But that's because he knows it for what it is. That it is the energy of Krishna. Но това е така, защото знае какво представлява тя, че тя е енергия на Кришна. If we think that matter is my energy for me to claim and exploit as I like it, that's not love, that's lust. That's called kama. Love of Krishna is called prema. They're different. Но ако ние считаме, че това е наша енергия и трябва да използваме, за да се наслаждаваме, това ще бъде кама или поход. Няма да бъде любов към Кришна, която се нарича према. Това са две различни неща. So one who has this love of Krishna, he no longer sees matter as matter. He sees matter as spirit. In other words, he sees matter as Krishna sees matter. Krishna sees only spirit. И този, който обича Кришна, повече не вижда материята като материя, а вижда материята като дух. С други думи, той вижда материята също както я вижда Кришна, защото Кришна вижда всичко като дух. Now to learn this philosophy, in other words, the love of real knowledge, Krishna says in Bhagavad Gita, we have to approach a proper teacher. И в Бхагавад Гита Кришна казва, че за да получим това правилно знание за любовта, ние трябва да се обърнем към истински учител. Tad viti. If you want this knowledge, tad viti, then pranipatena pariprashnena sevya upadekshanti te jnanam jnaninas tadpadarshina. Then you have to approach that spiritual master who sees this truth. In other words, sees Krishna, the souls, and matter. He can give you this knowledge. Ако вие искате да научите тадвиги, това знание, тогава трябва да се обърнете към истински духовен учител, който ще ви го предаде, защото го е видял
Той имат вече това знание, знанието за Кришна, за духа, за материята. And Krishna also says how one should approach Pranipatena very respectfully. А също така Кришна обяснява и как трябва да се обърнем Пранипатена с голямо уважение. Парипрашнена, putting intelligent questions. Парипрашнена, като задаваме интелигентни въпроси. Севия, rendering service. Севия, като служим. This is how one can become dear to guru, to spiritual master, and receive all his blessings. Така човек може да стане скъп на гуру или духовния учител и да получи всички благословия от него. And then when one receives blessings of guru, then Krishna says all ignorance, all illusion is dispelled. И Кришна казва, че когато човек получи благословие от гуру, тогава се разпръсква цялото невежество. Because then one clearly sees the position of everything in relationship to Sri Krishna. Защото тогава човек правилно вижда положението на всичко, като свързано с Кришна. So, what is this illusion that I just mentioned? Каква е тази илюзия, която споменах? In Sanskrit, it is called Maya, or sometimes also Moha. This illusion is simply to misunderstand the Krishna, the souls, and Krishna's material energy. To not understand their actual nature and the relationships between them. И тази иллюзия на санскритски се нарича Майя или Моха. И тя означава да не разбираме правилно, разбираме погрешно Кришна, духовните души и материята. Да не разбираме тяхната природа и връзките между тях. This illusion arises from speculation. Причината за тази заблуда са измислиците. When we try to understand apart from the Vedic process of knowledge. Когато ние се опитаме да разберем част от ведическият процес на знанието. When we avoid to consult the Vedic texts, when we avoid serve and please the spiritual master and receive knowledge from him. И пропуснем да изучаваме ведическите текстове и да служим на духовният учител и така да получим знания от него и благослови. But people today, many, many people today think, no, a speculation is a valid process of knowledge. Но много хора днес считат, че да размишляваш, да си измисляш е един истински процес за придобиване на знания. But actually, it is simply a process of ignorance. Но всъщност това е един процес на невежество. See, now, a defender of the speculative process will say, well, there is faith and there is reason. Този, който е привърженик на този процес, ще каже, да, има вяра, има и логично разсъждение. Faith means you believe in some ancient scripture like Bhagavad Gita or something else. И вяра означава да вярваш на някое древно писание като Бхагавад Гита или някое като него. And reason means you investigate on your own independently. А да разсъждаваш означава да изследваш сам самостоятелно по своя собствен начин. Without being encumbered by some old dogmas which have no use in today's world anyway. Без да си обременяван от някакви стари догми, които днес са безполезни. So those who say they're proponents of reason, they present themselves as very independent and very qualified investigators of the truth. Тези, които са привърженици на разсъжденията, се представят за много независими с
много добри качества и те изследват истината. And they have nothing to do with this blind faith. И те нямат нищо общо с тази сляпа вяра. But actually this is a dishonest argument. Но всъщност това е един нечестен аргумент. Because it can be easily seen that all sorts of knowledge are preceded, in other words, before these knowledges are developed, there is faith. Защото ние можем да видим, че всяко знание е предхождано от вяра. For instance, for one to go through all the trouble of getting a university degree in science, he must have faith in science and the scientific process. Например, този, който си прави труда да завърши университет, за да получи диплома, той вече трябва да има вяра в науката и в нейния процес. And many of these kinds of persons I have met, they're about as fanatical as any religious dogmatist. И такива личности, които аз също съм срещал, са точно толкова фанатични, колкото и религиозните фанатици. They say, material science is the way, the truth, the light. Те казват, материалната наука е пътя към истината, към светлината. And no one comes to knowledge except through this process. И единственият път да се достигне до знание е този. There is only one way, the science. Има само един път, науката. So these are all statements of faith, not reason. Всички тези изявления са породени от вярата, не от разсъдъка. Because after all, material science is only one kind of knowledge. Knowledge which is based on the senses. Защото в крайна сметка научните знания са само един вид знания. Знания, които са на основата на сетивата. There are even other kinds of material knowledge, which are not based on the senses. Има и други видове материално знание, което не е на основата на сетивата. You know, even some sciences, like mathematics, it is not actually really based on the senses. Например, it's very abstract and intellectual. Например, някои науки като математиката не са на основата на сетивата. Те са нещо отвлечено и интелектуално. So, if one places his faith in the process of speculative investigation, experimentation, ако някой приеме, повярва в този процес на разсъжденията и изследванията, which means looking at the world through the senses, which have been magnified by telescopes and microscopes and so on. С други думи, да гледа на света с своите сетива, които са подпомагани от телескопи, микроскопи и така нататък. And if one thinks that this is the only way to knowledge, и ако човек счита, че това е единственият път към знанието, then that means he already has a very firm preconceived notion about what is the truth. Това означава, че той вече има твърдо предубеждение за това каква е истината. He thinks there's only one truth in this world, and that is matter. Той мисли, че има само една истина на този свят и това е материята. It may appear like there is soul or there is God, but actually, theoretically, we can reduce it all to matter. That's all we have to deal with. И дори да изглежда, че има душа и Бог, всъщност всичко това може да се сведе до материя и да се обясни така. Now we have to go even a little bit further back. Look what's behind this faith. И нека сега да се върнем малко, да видим какво стои зад тази вяра. As we said, behind that process of speculative knowledge, experimental knowledge, there is faith. Now what's behind the faith?
Както казахме, за този процес на експериментално познание стои вярата. А какво стои зад вярата? It's the belief that only matter is enjoyable. Там стои вярата, че можем да се наслаждаваме само на материята. See? Such a person is thinking, I don't find soul or God in any way enjoyable. It doesn't do anything for me. So who needs it? Такава личност казва, аз изобщо не се радвам нито на душата, нито на Бога. Тогава каква е ползата за мен от тях? So they don't count. И те не ги зачитат. As far as I'm concerned, the only thing that gives me pleasure is matter. Според мен, единственото нещо, което ми доставя удоволствие, това е материята. So because it gives me pleasure, I have faith in it. И понеже тя ми доставя удоволствие, аз си вярвам. And because I have faith in it, I believe in it, I want to know more about it. So therefore I'm following this whole system of scientific knowledge. Which means you have to enroll in a university. Което означава, че трябва да влезе в университет. You get a guru in a long white coat. Там приемаш гуру с дълга бяла дреха. And he has you read books full of things you do not understand. И той чете от книги, изпълни с неща, които не разбираш. Symbols and terms which confuse the mind. Знаци и термини, които объркват ума. But you have faith in this. No, I believe this. So then you try. I must understand this. And you ask your teacher questions. What does this mean? And he gives an answer. Oh, yes, thank you. Но вие имате вяра. Аз трябва да разбира това. И полагате усилия, но не разбирате. Питате учителя си, какво е това? Той ви обяснява и вие казвате, да, да. Now, of course, in the end, there is a result which satisfies many of these persons. That, yes, I have found the truth. И естествено накрая има резултат, който удовлетворява много от тези личности. Те считат, че са открили истината. But let's look at that big glorious result. Но нека да погледнем този голям славен резултат. As I said, since the whole process of experimental knowledge depends on the senses, therefore the result is also simply sensual. И както казах, понеже целият процес на експерименталното знание зависи от сетивата, той и резултатът ще бъде на такова ниво. So today, human progress means so-called advancement, you know, with quote marks around it, advancement in eating, in sleeping, in sex, in self-defense. Съвременният прогрес в кавички се състои в напредък в яденето, спането, секса и защитата. Now, what does this advancement really mean? It just means these four activities have become very, very complicated nowadays. И какво означава прогрес в тези четири дейности? Това означава, че те са станали много усложнени в наши дни. To eat, sleep, mate, defend. We require big buildings. We require electric generators. We require trucks bringing all kinds of goods in and out of our country. За да вършим тези неща, ние се нуждаем от огромни сгради, от генератори за електричество, от големи камиони, които да превозват стоките насам натам. We require computers to manage the whole thing. Ние се нуждаем от компютър, който да управлява цялото това нещо. Now, dogs in the street are eating, sleeping, mating, defending without any such problem. And they're experiencing the same sensual pleasures. Кучетата на улицата също вършат тези четири неща, но без да имат такива проблеми и удоволствието, което изпитват е същото. So, what is the big result of the science? I wonder. И така, какъв е големият резултат от науката? Какъв е?
You know, it's like the easiest way to point to your nose is just to go like this. Най-лесният начин да посочиш носа си е да направиш така. So that's what the dogs and cats are doing. И това правят кучетата и котките. But the human being, by his science, he's going like this. Но хората чрез своята наука се опитват да направят така. Is that progress? Това прогрес ли? Actually, it's foolishness. Всъщност това е глупост. This is why we call it Maya, illusion. Затова ние го наричаме Maya, заблуда. In the Vedas, there is a statement describing what is Maya. Pashyanapi na pashyati. You can see, but you cannot see. В Ведите има едно изявление, което обяснява какво е това Maya. Maya е да гледаш и да не виждаш. In other words, we can see that all these so-called enjoyable forms of matter, before they did not exist. Да гледаме означава да разбираме, че нещата, формите, материалните форми, на които се наслаждаваме сега, не са съществували в миналото. Just like this very body we have. Също както и самото тяло, което притежаваме. If somebody asks you, how old are you? And you answer, I'm 25 years old. Then implicit in that statement is that 26 years ago, that body did not exist. So everybody can understand this. It's very, very simple. Ако някой попитна колко сте години и вие отговорите, че сте на 25, съвсем ясно става, че преди 26 години вие не сте съществували. Това е много просто и всеки може да го разбере. And in the future, sometime in the future, the body will also not exist. И в бъдещето, в някое време в бъдещето, тялото също ще престане да съществува. And all forms of matter we see in this world are, it's the same. They came into being at some time and they will cease to exist at some other time. И същото се случва и с всички останали форми на материята, които виждаме. Те са започнали да съществуват в определено време и ще престанат да съществуват също в определено време. So, pashyanapi, we can all see that. But, not pashyati. We don't see it. Because, in between, we're madly rushing to enjoy these things as if they were going to be there forever. И ние виждаме всички тези неща, ние гледаме всички тези неща, но не можем да ги видим, защото между това, между гледането и виждането, ние се втурваме като луди да се наслаждаваме на тях. And if somebody stops such a very enthusiastic sense enjoyer and says, my dear sir, don't you think there could be something more to life than this? I mean, after all, it's all temporary. I don't have time to hear this. Don't bother me. I have to spend my money. I have to do this. I have to do that. So many things I have to do. I don't have much time. И ако някой спре за малко, човек, който така ентусиазирано е решил да се наслаждава на сетивата си, и му каже, почакай, не виждаш ли, че всички тези неща са временни и има нещо по-ценно в живота, той ще каже, о, няма време, много съм заед, трябва да похарча парите си, трябва да направя това, онова. But if we are so convinced about this experimental knowledge, then why don't we accept this very easily understandable conclusion that nothing in this world lasts forever? Но след като сме толкова привързани към експерименталното знание, защо не приемем и това явно заключение, че нищо в този свят не съществува за винаги? Experience shows that you cannot enjoy matter. Опита показва, че хората не могат да се наслаждават на материята. It will disappear like a mirage. Защото тя ще изчезне също като мираж. All these enjoyments, you know, the enjoyments of youth and all that, they're very quickly followed by old age, disease, and death. Всички
тези наслаждения, например, нещата, на които се наслаждаваме през самостта си, ще изчезнат и ще дойде стъмстта, ще дойдат болестите. So why do people continue to try for this with such single-pointed fanaticism? И защо хората така настоятелно се съзели с това, насочени към него фанатично? And of course, they give their argument of faith. They say, well, science is making progress. Soon we will know how to keep the body living forever. Естествено си имат и аргумент. Казват, науката напредва и скоро ние ще можем да живеем вечно. We'll just put in a plastic heart when the real heart doesn't work. Когато истинското ни сърце престане да действа, ще ни сложат пластмасово. And then a plastic brain. След това ще ни сложат и пластмасов мозък. Plastic everything, rebuild the whole body. И цялото ни тяло ще стане от пластмаса. Microchips and plastic. Микрочипове от пластмаса. Now this is very fantastic statement of faith. Това е едно много фантастично изявление, породено от вярата. Yet there are those who sincerely believe in this. No, we're coming to that day. So we should not give up. We should not become pessimistic. Но има хора, които са настоятелни, те са много уверени, казват, защото ден ще дойде, ние трябва да го дочакаме, не трябва да бъдем песимисти. But this is just not very sensible. Но това просто не е много смислено. Say somebody wants to buy something from you, and he wants to, you're selling something quite valuable, you want a lot of money for it. And he wants to pay you with a check. Например, ако вие продавате нещо много ценно, много скъпо и искате за него много пари и някой пожелава да ви плати с чек. And he tells you, well, you know, I have no money in my bank account. И той ви каже, вижте, аз нямам нищо в книжката си. But in one month there will be money. Но за един месец ще има пари. Some people are going to pay and it will all go on that account. И някои хора ще ми платят и всичко това ще ви са в тази сметка. So I will make this check out to you now and I will put that date in one month. Аз ще напиша този чек сега и ще поставя дата за след един месец. So you take the check and I will take this nice television set or whatever it is. I will take it with me now. You keep this check. Goodbye. И аз ще взимам този чек сега и ще си взема хубавия телевизор, а ти довиждане. Will you accept this? Ще приемете ли такова предложение? Well, I tell you, if you do accept such a deal, you're not a very good businessman. Ако приемете такава една сделка, казвам ви, вие не сте добър бизнесмен. But modern science is going on like that. So many big promises in the future, and they're saying, give us money, we must do more research. Soon we will have, mechanical bodies that all the parts can be replaced. Or some, they're freezing the bodies so that they can be revived later. Но това е движещата сила на съвременната наука. Тя казва, дайте ни още пари, ще правим големи изследвания, ще направим всички части на тялото от пластмаса и ще могат да се заместват, дори се замразяват някои тела, за да бъдат отмразени в бъдеще. The actual result of this kind of foolishness is that the soul becomes conditioned to just accept material life as all in all. И резултатът от тази глупост е, че душата привиква да приема материалния живот като всичко. And gives up the very desire to know anything beyond the material existence. И загубва дори самото желание да научи нещо за това, което е отвъд материалното съществуване. So it's kind of like the situation of a prisoner who's given up all hope of release from the prison. И човек е в едно положение, подобно на затворник, който е изгубил всяка надежда за освобождение. Or there's some persons who have been in prison so long, they actually like it.
They think, yeah, this is better than living outside. А също така има някои хора, които до толкова са привикнали към затвора, че не искат да го напуснат и казват, тук е по-добре, отколкото навън. So this is I'm speaking the truth. There's been cases like this. Това е истина. Има такива случаи. There've been persons they've sat for a long stretch in the prison, 30 years, and then the jailer comes, "All right, this is today you're going free. Your sentence has come to an end." Unlocks the door. Let's go. Има такива случаи. Ако някой, например, е стоял в затвора 30 години и когато присъдата му изтече, идва пазача и му казва, ето вече си свободен и му отключва, казва, можеш да излизаш. And he's very unhappy. Oh no, what am I going to do now? И такъв човек тогава е много нещастен. Какво ще правя сега? So the first thing he does, he goes down into the town and picks up a stone. Goes to a jewelry shop, smashes the window, so that the alarm rings, and then he just stands there waiting for the police. И тогава той веднага отива в града, взима един камък и разбива витрината на бижутерски магазин. Алармата започва да сигнализира и той само стои и чака за да дойде полицията. And he's calculating. Yeah, I should get sentenced to another 10 years for this. Very nice. И той си присмята, но е, за това ще ми дадат присъда още 10 години. Колко прекрасно! So this is, yes, actually simply hopelessness. Да, това е наистина безнадежност. So this Maya, this illusion that the material existence is everything, is very powerful. And it has to be overcome by one who is a real philosopher. Тази заблуда, тази мая, че материалното съществуване е всичко, е много силна и трябва да бъде преодоляна от един философ, който е истински. You see, in Indian philosophical circles, the test of whether one had knowledge was jnana vairagya. Vairagya means renunciation. Наслажденията. Колкото по-учен е човек, толкова той е по-отречен от материалното наслаждение. People would then accept, oh, he's on a higher platform. He must know something. И тогава хората приемали, о, той е на по-висше равнище, трябва да има по-висше знание. But nowadays, a so-called philosopher can be a drunkard, sexual pervert, a madman, and still his books will be sold. People want to hear him speak. Но един съвременен философ може да е пияница, може да е привикнал към сексуални извращения, може да е луд, но въпреки това книгите му ще се продават. So whoever follows such so-called intellectual leaders will just become just like them. И човек, който следва такива така наречени интелектуални лидери, ще стане също като тях. And that's what's going on today in the world. И това всъщност става днес на света. Human society is becoming more and more depraved, crazy, because human society is listening to so-called philosophers or learned men who are themselves depraved, crazy. Човешкото общество днес е деградирало, полудяло и това е защото следва лидерите, които са също толкова полудели и деградирани. And thus, as my spiritual master Srila Prabhupada said, today science or knowledge, the pursuit of knowledge, simply means to increase the darkness. И както казва моят духовен учител Шрила Прабхупада, днес знание означава да се увеличава невежеството. This materialistic culture has made life very dark, and further progress is just making it more dark. Тази материалистична култура е направила живота тъмен и прогрес означава тази тъмна се увеличава. Anyway, as I said, all of this arises from the conviction that enjoying matter or trying to
trying to gratify my senses by enjoying matter. This will make me happy. И всичко това е резултат от убеждението, че ако използваме материята за наслаждение на сетивата си, ще бъдем щастливи. But it can be experienced by anyone that enjoyment of spirit is infinitely better. Но всеки може да опита, че да се наслаждаваш на духа е много, много по-добре. This can be experienced by one who chants the Hare Krishna Maha Mantra. Това може да преживее, да опита всеки, който повтаря Hare Krishna Maha Mantra. This mantra is a sound vibration which emanates from the transcendental platform. It does not originate in this material existence at all. It's not an ordinary material sound. Тази мантра е звукова вибрация, която води началото си от духовното равнище. Тя не е някакъв материален звук. It's actually the language of harmony. Mantra is the language of harmony of all of God's energies. Всъщност това е един език на хармонията за всички енергии на Бога. The problem in this world is that we spiritual beings are trying to enjoy matter. Проблемът на този свят е, че ние духовните същества се опитваме да се наслаждаваме на материята. This is a false relationship. Това е една погрешна взаимна връзка. We cannot do it, as I've already tried to explain. We won't be successful. Ние не можем да направим това, както вече обясних. Няма да имаме успех. Therefore we suffer. Затова ние страдаме. As we go on trying to enjoy matter, we get caught in the cycle of samsara, repeated birth and death of the soul in so many bodies. И ако се опитаме да продължим да се наслаждаваме на материята, ние попадаме в кръга на самсара, повтарящите се раждане и смърт и постоянно сменяме телата си. But if we chant the Hare Krishna Maha Mantra, then that disturbance of our consciousness, that disease of our consciousness, which makes us want to enjoy matter, that becomes cured. And we see matter for what it is. Но ако ние повтаряме Хари Кришна мантра, тогава това болесно състояние на нашето съзнание се лекува и ние започваме да виждаме материята така, каквато е. И това болесно съзнание е погрешно. То ни кара да мислим, че трябва да се наслаждаваме на материята. Matter is Krishna's energy. Материята е енергия на Кришна. And I am also Krishna's energy. Аз също съм енергия на Кришна. And both are meant for Krishna's enjoyment. И те двете са предназначени за наслаждение на Кришна. So, with that understanding, then our relationship with Krishna and his energies becomes harmonious. И ако ние разберем нашата връзка с Кришна, тези две енергии влизат в хармония. And thus we taste real happiness, transcendental ecstasy. И тогава ние вкусваме от истинското щастие, трансценденталния екстаз. So, the meaning of the Hare Krishna mantra, Hare, is an address to the energies of Krishna. Значението на Hare Krishna mantra е такова. Hare е обръщение към енергиите на Кришна. And Krishna is addressing the Supreme Personality of Godhead himself. А Кришна е обръщение към самата върховна божествена личност. And Rama, Ramante, it means bliss. It means that when the relationship of ourselves to Krishna and Krishna's energy is correct, then we will experience bliss, happiness. Рама означава блаженство. Това означава, че когато нашата връзка с Кришна и неговата енергия е правилна, ние ще изпитваме блаженство, щастие. And this is philosophy. И това е философия. That is the love of real knowledge. Това е любов към истинското знание. To be in harmony with God and all of God's energies. Да бъдеш в хармония с Бога и всички негови енергии.
So I'd like to stop here. Бих искал да завършим тук. And we have a little time for questions. И имаме малко време за въпроси. If you have some questions. Ако имате някакви въпроси. Значи въпросът ви е, ако вярваме, от как да започнем и на кого можем да вярваме? If one of us said how to begin this process and whom to believe while we are searching knowledge and is it possible for the human brain to, for the little human brain to adopt knowledge? Yes, well, I'll ask the last point, answer the last point first. This knowledge of Krishna consciousness is not something that can be understood in the brain or on the mental level. Това знание за Кришна съзнание не може да бъде разбрано от мозъка на умствено равнище. Of course, in the beginning, we have to try to understand it in that way because that's generally as high as we've come to the mental level in our development. Разбира се, отначало можем да се опитаме да го разберем по такъв начин, защото това е най-висшето, което сме достигнали до умственото равнище. But advancement means not to it's not a question of perfecting the mental level. It means you go beyond it. At one point. Но да напреднем не означава да усъвършенстваме това си умствено равнище, а в един момент да достигнем отвъд него. So this knowledge, Krishna says in the Bhagavad Gita, Raja Vidya, it is the king of education, Raja Guyam. It is the most confidential or most secret knowledge. В Бхагавад Гита Кришна казва, че това знание е Раджа Видя, най-доброто обучение, а също така и най-тайната от всички тайни. So why is it so confidential? Because pavitram idam uttama, it is the most pure knowledge. То е поверително знание и защо е толкова поверително? Защото то е най-чистото. It requires purity to understand. И за да го разбере човек, той се нуждае от чистота. And pratya shavagamam, Krishna says, it is actually understood by direct perception of the soul itself. И Кришна казва, че то може да се възприеме само чрез самата душа. In other words, the soul has the power. Is the origin of the power of consciousness, power of perception. Други думи, душата е източник на силата на съзнанието, на силата да възприемаме. But now that perceptive power is covered by the material senses and by the mental platform. Но по-настоящем тази способност да възприемаме е покрита от материалните сетива и от умственото равнище. And these are simply limitations. И това са просто едни ограничения. So we have to rise our consciousness beyond matter and mind. Ние трябва да издигнем нашето съзнание над материята и ума. And come to the platform of pure spirit. И да достигнем платформата на чистия дух. And Krishna says, we will see everything directly. In other words, what he means to say is we will see God, Krishna, directly, and
his energies. И тогава ние ще видим всичко направо пред нас. Кришна има предвид, че ще видим Него и Неговите енергии. Now, as far as the other questions, how to have faith. If he has faith, how to begin? If one has faith, how to begin? How to begin, if one has faith. Yes, so you begin with what you can do easily. Що се отнесе до този въпрос, как да започнем? Започнете с това, което ви е най-лесно. Because this is something new to us, we don't want to take on too much. Защото това е нещо ново за нас и ние не искаме да правим нещо прекалено. Krishna says in the Bhagavad Gita that advancement in yoga is done, he uses the expression shanai shanai, step by step. So you have to take the first step, you have to learn to walk before you can run, and so on. Krishna казва, че този напредък в йога става стъпка по стъпка и първо трябва да се научите как да вървите, да направите първата стъпка, преди да започнете да тичате. So the first step is to chant the Hare Krishna mantra. И първата стъпка е да се повтаря Hare Krishna mantra. To make it a regular daily meditation. И това да стане за вас медитация всеки ден редовно. And we can read Bhagavad Gita and the other books of Krishna consciousness which are available. А също така трябва да четем и Бхагавад Гита и останалите книги на Кришна съзнание, които са достъпни. And we can associate with those persons who are also practicing Krishna consciousness. И ние можем да общуваме с тези личности, които също се занимават с Кришна съзнание. Poor sound system. So this is the first step, and then that will naturally lead to further and further progress. Това е първата стъпка и тя по естествен начин ще доведе до по-нататъчен напредък. It's just like if you're hungry and you get a plate of food in front of you and you take one taste, it's very good, naturally you eat more. Това е също както ако сте гладна и при вас има чиния с храна, вие ще вземете една хапка, ще ви се стори вкусно и ще се хапнете още. What is the meaning of this orange color? And would you say something more about the symbols you use? Yes. Well, this orange or saffron color is a very traditional symbolic color for one who has taken to the spiritual path. This is coming from India. Този оранжев или шафранен цвят е нещо традиционно за този, който е поел по духовния път. Това идва от Индия. This all has to do with the lifestyle of sadhu or sannyasi, one who is renounce the world. He has to live in a very simple way. Това е свързано с живота на един садо или саняси, който трябва да води много прост живот. So he wears this kind of cloth like I'm wearing because it's very easy to take care of. И той носи такива дрехи като моите, защото е много лесно човек да се грижи за тях. It's not so stylish, but he's not interested in being stylish. Те не са много модерни, стилни, но това не го интересува. And actually the color, you see, this color comes from a kind of clay, orange clay, which one finds in very many places in India. А всъщност този оранжев цвят идва от една оранжева глина, която може да намери на много места в Индия. So when this color washes out,
And it's always very easy for a sadhu, kind of like wandering monk, to recolor it. He just has to get some of this earth. He doesn't have to buy it. It's freely available. И когато тези дрехи избелеят, за един садо е много лесно той да си ги владиса отново, само като вземе малко от тази глина. Then your question about symbolism. I'm going to answer that since tonight's theme was philosophy, so I'm also going to answer that in a philosophical way. А що се отнася до въпроса за символите, понеже и тази вечер гледаме философска гледна точка, ще отговорим на този въпрос философски. Many people they understand symbolism in this way, that there is something here before our eyes that has a particular form, and it represents something else that's abstract and formless, just a conception. Символизма е възприеман от много хора по такъв начин. Тук има нещо с определена форма, което представлява друго, което е отвлечено, безформено. But in our philosophy we understand that there is absolute form. Но в нашата философия ние разбираме, че има абсолютна форма. Actually, in ancient Greece, philosophers like Socrates and Plato, they said similar things. Всъщност в древна Гърция философи като Сократ и Платон са твърдели подобни неща. There is an original point of form which is in the personality of Godhead himself. Има изначална форма, която принадлежи на самата божествена личност. And this is the form of pure consciousness. И това е формата на чистото съзнание. And these forms that we experience here in this world are simply reflections or shadows of those eternal and perfect forms. И формите, за които ние имаме опит тук, са само едни отражения или сенки на тази вечна форма. There are another class of philosophers known by the Sanskrit name Mayavadis. Means they follow a doctrine of illusion. В Индия има такива философи, известни като Майявади. Те следват една доктрина на илюзия. They say all form is ultimately illusion and the truth is formless. Те твърдят, че всички форми в крайна сметка са илюзия и че абсолютната истина е безформена. So therefore, to them, forms here don't really have any ultimate meaning at all. И затова за тях формите тук нямат някакво значение в крайна сметка. Of course, they have a big problem in their philosophy. Естествено, те имат голям проблем в философията си. To explain how form comes from formlessness. И това да обяснят как от безформеното може да се появи форма. There's no way to explain it. Няма начин да се обясни това. So they use this term in Sanskrit, anirvachaniya. It's inexpressible by words. И затова те използват такава дума на санскрит, anirvachaniya, което означава това не може да се опише с думи. So if you see a real Mayavadi, a real follower of this philosophy, he wouldn't be able to give a lecture to you, because it would all be illusion. He would just sit on the stage and be silent. Then you'd have to understand whatever you could from the silence, which you wouldn't be able to understand very much. Един истински майявади или истински последовател на тази система няма да може да ви даде лекция, защото тя ще е само една иллюзия. Той ще стои безмълвен на сцената и лекцията ще е това, което ще разберете, като го гледате, но няма да разберете много. So, according to the Bhakti Vedanta philosophy, all forms that we see here are representations of an original absolute form, which exists in the realm of Brahman or pure consciousness. Според Бхакти Веданта философията,
всички форми, които виждаме тук, са едни изображения на истинската форма, която съществува в на равнището на Брама. На равнището на Брама, на съзнанието. So, that is the form of Krishna. И това е формата на Кришна. So, anyway, to come back to just a very simple answer for your question. You ask, what do all these symbols represent? They represent Krishna. Да се върнем пак на вашия въпрос, да ми дадем един по-прост отговор. Какво представят всички тези неща? Те представят Кришна. Yes, this channel. I don't think you've understood anything I've said tonight. I explained that everything is Krishna's energy. So we use everything in Krishna's service. Now, the technical progress that you're talking about is done in another consciousness. Техническият прогрес, за който говорите, се прави в друго съзнание. The consciousness is matter is here for us to control and enjoy as we like, because there is no Krishna. Matter is here for us to control and enjoy as we like, because there is no Krishna. Ние мислим така. Енергията е тук и ние трябва да я контролираме и да я се наслаждаваме, защото няма Кришна. So therefore we use our brains to make so many machines to do this and that. It's a different consciousness. И затова ние използваме мозъка си, за да направим това или онова, за да направим машини. Това е просто едно различно съзнание. You see, I've come here to this hall in an automobile. I freely admit it. But I see the automobile as Krishna's energy. Аз се признавам честно, че съм дошъл до тук с автомобил, но аз виждам автомобила като енергия на Кришна. The intelligence to build that automobile did not come from Henry Ford. It came from Krishna. Henry Ford. И интелигентността, с която можа да дойда до тук с автомобила, не идва от Henry Ford, тя идва от... But a materialist, huh? Once again, I already forgot what I said. The intelligence comes from Krishna. Интелигентността идва от Кришна, а не от Хенри Форд. Bueno,
Maybe, is there another question? I mean, he already asked one question. Yes? Yes, the diet we follow consists of six types of food, which are listed in the Vedas as foods for human beings. Нашата диета се състои от шест вида храни, които са изброени във Ведите като храна за човешките същества. These are vegetables, grains, nuts, sugar, milk. Това са зеленчуците, ягките, захарта, млякото. И зърната. That was five. There's one more. I don't remember it right now. But the main point I'm making is that these foods are given for the human being to eat. This is under the laws of God and nature. No, всъщност идеята е, че тези храни са дадени на човешките същества за тяхна храна. По законите на Бога и на природата. If the human being lives by these foods, then he will be in harmony with natural law. Ако човешкото същество се храни с тези неща, то ще бъде в хармония с природния закон. And he will be able to make progress in the real human purpose, which is self and God realization. Нещо повече, ние предлагаме всичко, с което се храним, на Кришна. This is according to his instruction in Bhagavad Gita. И правим това следвайки наставлението му от Бхагавад Гита. In this way, the foods become cleansed of karma, because Krishna is accepting, not that he has to eat the food, but it's an offering of bhakti, of love. So he cleanses the foodstuffs of karma. По такъв начин тези храни се изчистват от карма. Кришна се интересува не от самата храна, а от бхакти, която е в нея, и по такъв начин той изчиства от карма. Because even if you're a vegetarian, as you have indicated, there is karma, because a vegetarian is also taking life. It's certainly not as bad as taking life of animals, but there's karma. That means there is a debt that one has to pay in a future life. Дори човек да е вегетариан, както споменахте за това, дори и за убийството на растения, той трупа карма, носи отговорност. Естествено, не както за убийството на животно, но все пак има. So, actually, we take Krishna prasadam, it's called, the mercy of Krishna, transcendental food. Всъщност ние приемаме Кришна прасадам, милостта на Кришна, така се нарича, това е една трансцендентална храна. We don't eat material foodstuffs. Ние не ядем материална храна. That which causes the bondage of the soul. Това, което е причина за робство на душата. This gentleman has a question. Това се говори с Христос.
Според вас той е Исус Христос. Who is what? Who is according to you, Jesus Christ? He's the Son of God. Той е син на Бога. Yes? Аз за пръв път присъствам на вашата лекция, ако може да се каже това. Въпросът е следния. Няколко служили за баба Чи и ако има някаква йерархия, на какво ниво е той или какво място може да си? Ако въпросът е неуместен, може да ми отговорите след това. Ако мислите, че има вас. For the first time in our lecture, would you say something about Babaji and if there is some hierarchy, Well, all I can say is that there are many, many persons who go under the name Babaji. Има много, много личности, които носят името Babaji. Well, I'm answering the question. There are thousands and thousands of sadhus in India who are known as Babaji. I'm not going to offer a comment on the level, the spiritual level of every one of those Babajis. I think it is time to chant Hare Krishna. Мисля, че е време да поставим Хари Кришна.